в емисията ще видите. Терор в Истанбул. Бургас посрещна 2017 година с голямо хоро на тройката. Празнуваме Василев ден. Честита нова година, госпожи и господа! Вие сте с новините на канал 0, аз съм Наталия Ведисян. Една българка е била простреляна при атака в нощен клуб в Истанбул тази нощ. Тя се намира в болница и вече е оперирана. Българският посланник в Анкара Надежда Ненски съобщи, че става въпрос за младо момиче, което е дошло в Истанбул от Норвегия, където работи. Нападението е извършено около 1 часа и 15 минути местно време в популярното нощно заведение Рейна в центъра на Истанбул от към европейската страна на моста над Босфора. Мъж, облечен като дядо Коледа, нахлул в клуба, докато вътре стотици празнували нова година и започнал да стреля безразборно по хората. В момента на нападението в заведението е имало 500 души. По информация на турските власти са загинали 39 души, сред които 16 чужденци. За да се спасят, много хора са се гмурнали в ледените води на Босфора. Сред идентифицираните загинали при атаката няма български граждани. Нападателят все още е на свобода, като до момента никой не е поел отговорност за атаката. Няма пострадали при взрива от фойерверки в Бургас. Това съобщиха от спешния център в града. Въпреки наплива от пациенти в медицинското заведение, 2017 година е започнала без сериозни травми за бургазли и гостите на града. В новогодишната нощ общо 28 души са преминали през спешното отделение на бургаската болница. Най-сериозните са един млад мъж, 18-19 годишен, който е с черепно-мозъчна травма, най-вероятно от побоя. Един тинейджър, който е с остра интоксикация, т.е. отравяне. Сред пациентите в спешния център се оказват и двама тинейджери от Сомалия. Бежанците са открити в Странджа планина от служители на гранична полиция. Двама са сериозно обвързнали, току-що ги изпратихме в Варна, понеже там има отделение с възможности за лечение на такива травми, причини от изгаряне или измръзване. С нощи са обработени и няколко души с счупени крайници след подхлъзвания на снега. Сред пациентите има и такива с хипертонични кризи, ритъмни нарушения на сърцето и хронична бъбречна недостатъчност. Остава в сила частичното бедствено положение в област Бургас. Заради снегонавявания все още има затруднение с пътуването до някои села в община Руен. Има отделни села без ток заради прекъснати далекопроводи. Аварийни екипи работят по възстановяването на електрозахранването. Продължава и разчистването на снега от пътищата в Източна България. Магистрала Тракия между Ямбол и Бургас е проходима при зимни условия. Такъв е и пътят от Петлучката през Карнобат и Айтос. Няколко хиляди души посрещнаха 2017 година на централния бургаски площад Тройката. Въпреки снега и студеното време, множество хора от няколко поколения решиха да отпразнуват новата година под открито небе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Последните секунди на старата 2016 година отброиха заместник кметът по култура Йорданка Ананиева и водещият на новогодишният концерт актьорът Стоян Памуков. Последва пищна заря, заглушила гърма от десетките отварящи се бутилки с шампанско и на здравиците. На сцената излезе фолклорен ансамбъл Странджа и под звуците на народната музика стотици празнуващи извиха хоро на тройката. Атмосферата от площада вижте в следващото видео, с което екипът на канал му пожелава на всички свои зрители мирна, весела и успешна 2017 година. При
драконовски мерки за сигурност преминаха празненствата по посрещането на новата година в Европа. Но въпреки тежко въоръжените полицаи и военните, хиляди хора посрещнаха 2017 година по площадите. В Лондон 12 000 фойерверки озариха небето над Темза. Хиляди посрещнаха новата година на открито с музиката на известните изпълнители, починали през 2016 година, сред които Дейвид Бауи и Джордж Майкъл. С смешни шапки и костюми хиляди се събраха пред Бранденбургската врата в Берлин, за да изпратят старата и посрещнат новата година. Празненството се проведе при засилени мерки за сигурност с мобилизирани допълнително 1700 полицаи заради атаката срещу коледния базар в германската столица. В Париж 600 000 души гледаха традиционното светлинно шоу, което миналата година беше отменено заради атентатите срещу клуб Батаклан. Тази година обаче акцентът беше върху кандидатурата на френската столица за домакин на Олимпиадата през 2024 година. Общо 100 000 войници и полицаи допълнително бяха мобилизирани в цяла Франция, за да посрещнат 2017 година с фойерверки над Червения площад, а мерките за сигурност отново бяха засилени. Новата 2017 година ще е по-скъпа за шофьори и пушачи. Застрахователите вдигат цената на задължителната застраховка гражданска отговорност с 10%, а пушачите ще плащат повече за цигари. По какъв начин новите увеличения ще се отразят на бургазливи, ще в следващия репортаж. По-голямата част от шофьорите в Бургас са на мнение, че промените ще повлияят негативно на финансовото им положение. Според тях, увеличение от 10% на задължителната застраховка може да има в случай, че цената е съобразена с доходите им. Това, че на 200, там на 160 или 170 лева гражданската ще се увеличи с 17, не е малко наистина, но не е малко за нашите доходи. Иначе е хубаво малко да се помисли върху доходите на хората. Това е по-добрия вариант. 10% е прекалено много. Основната причина за увеличението на задължителната застраховка гражданска отговорност се дължи на по-високите суми за щети, които трябва да плащат застрахователите. През новата година увеличенията засягат не само водачите на автомобили, но и пушачите. Те ще плащат с около 15 стотинки по-скъпо за кутия цигари, тъй като влиза в сила увеличението на акциза на тютюневи изделия. Няма да помогне особено много на пушачите, предполагам. Да ги увеличат цигарите 10 лева, за да не пушат млади и възрастни. Очаква се най-масовите папироси у нас да струват минимум 5 лева. Днес размерът на минималната работна заплата е 460 лева. С увеличението, което е 9,5% спрямо размера и през 2016 година, ще се мотивират търсещите работа. Освен това, ще се гарантира по-добро задоволяване на потребностите на наетите на минимална работна заплата лица и техните семейства. За повишаването е способствало икономическият растеж, както и устойчивите темпове на брутния вътрешен продукт. Линията на бедност за страната ни вече е 314 лева, което е с 14 лева повече в сравнение с миналата година. Днес увеличават парите за деца с увреждания, информират от Агенцията за социално подпомагане. Причината са съществените изменения в Закона за интеграция на хора с увреждания, като сумата зависи от степента на увреждане. Промените са свързани с предоставянето на нов вид месечни помощи за отглеждане на дете с трайно увреждане, чиято цел е подпомагане на семействата при отглеждането им в семейна среда и тяхното социално включване. Новото подпомагане ще обедини всички помощи, които към момента се получават за децата с трайни увреждания. До сега, съгласно бюджета за 2016 година, размерът на месечната добавка за отглеждане на дете с трайно увреждане беше в размер на 240 лева. С нови бюджет, размерът на месечната помощ е увеличен и диференциран в зависимост от степента на увреждането. Почивката в Гърция ще ни излезе по-скъпо тази година. Причината е, че от днес, 1 януари 2017 година, се вдигат акцизи и данъци, които ще повишат цените на редица стоки в южната ни съседка.
Литър бензин поскъпва с 3 евроцента, а дизелът с 8. С 10 евроцента се увеличава цената на природния газ, изчисляват местните издания. Увеличава се и специалния данък за консумация на бира, а отпада намалението от 50% на данъка върху алкохолните напитки в южните гръцки острови като Сирус, Тасос, Андрос и Тинос. За сега няма промяна на цените на пакетите за почивка в Гърция, както за Великден, така и за летния сезон. Те първо обаче ще се следи по какъв начин новите акции и данъци ще се отразят на цените в ресторантите. От туристическия бранш за момента отчитат двойно увеличение на българите, които вече са направили ранни резервации за почивка в Гърция. Очаква се поскъпване на нощувките в хотелите от януари 2018 година. Тогава ще влезе в сила данък от 1 евро за нощ за нощувка в 3-звезден хотел, 2 евро в 4-звездните хотели и 3 евро в 5-звездните. На 1 януари църквата отбелязва паметта на свети Василий Велики. Празникът припомня обрязването на младенеца Исус на 8-я ден след раждането му. Свети Василий Велики е голям християнски мислител, философ и писател. Още при живе той е бил надарен с пророческа сила, която му позволила да предвиди деня на своята смърт. Имен ден днес празнуват Васил, Василка, Веселин, Веселина и Весела. Честито на всички именици! Китайската нова година започва на 28 януари 2017 година и свършва на 15 февруари 2018 година, като според източната астрология тя ще премине под знака на червения огнен петел. Ето и някои полезни съвети, които е добре да знаем през новата година. На първо място не трябва да носим червени дрехи и трябва да харчим парите си разумно. За да тушираме огнената стихия на червеното, е хубаво да заложим на земните цветове – бежево, пясъчните нюанси и светло-жълто. Кафявото и жълтото са цветовете на годината на петела, които са подходящи за всички знаци от китайския зодиак. Първите няколко месеца от китайската нова година ще бъдат най-тежки, защото тогава всеки от нас ще трябва да се пребори с вредните навици и пороци. През новата година ще работим здраво, тъй като петелът е известен със своята целеустременост, ефективност и честност. Годината на огнения петел е невероятно подходяща за успешна самореализация или за смяна на месторабота. 2017 обещава увеличаване на болестите на дихателните пътища и епидемиите от грип, а в края на годината трябва да се пазим от опасни травми. Необвързаните имат почти 90% шанс да срещнат любовта на живота си, дори и да сключат брак. Още веднъж честит празник на всички именици. С това се разделяме. Спокойна вечер!